Никога не си купувай този дневник, ако търсиш бързи решения или готови рецепти, той не е за теб. Но ако усещаш, че е твоят момент за промяна, той може да улесни пътя, по който постигаш мечтите си. Създадох този електронен дневник с нейрографика за саморефлексия, вътрешно пробуждане и подкрепа. С него можеш да се освободиш от ненужното напрежение и стрес, да се свържеш по-дълбоко със себе си, да усетиш своята вътрешна сила и да постигаш целите и мечтите си с лекота. Освен това, получаваш специални бонуси, които са готови за използване веднага. Копи-пейст практики, които улесняват ежедневната ти работа и гарантират, че започваш да усещаш резултата още от първите дни. Хиляди хора вече използват техники на нейрографика и лични дневници за саморазвитие, за да се свържат с вътрешната си сила. Клиенти споделят, че след първата седмица започват да усещат повече яснота, подредба и увереност в действията си. Само сега получаваш 10% отстъпка от редовната цена. Ако искаш да се освободиш от напрежението и стреса, напиши ми дневник в коментар и ще го получиш.